Здравейте! Намираме се на булевард Витоша 93 пред Стефан Nails Academy. Елате да разгледаме заедно. Надникваме в едно модерно пространство, в което може да поставите основите на успешната професия. Академията разполага със зала за лекции, в която протича теоретичното обучение. Залата за работа ежедневно се практикува върху изкуствени ръце и работа с клиенти в реална работна среда. За педикюра има обособен кът с 3 луксозни стола. Залата за почивка позволява на всеки ученик да се отпусне и да релаксира. Какво ще научите в Стефан Nails Academy? Основни и напреднали техники за маникюр, декорации и арт дизайни, които впечатляват, как да използвате най-новите продукти и технологии, как да изградите успешна кариера като маникюрист. Не отлагайте повече! В Стефан Nails Academy ви очаква 6-седмично обучение от вторник до събота 10 до 18 часа, което разбира се може да съобразите спрямо вашата програма. Преподаватели, които са ежедневно до вас на всяка стъпка и работа с топ продукти на най-добрите марки. Може да започнете по всяко време, а в цената са включени и инструментите. Най-хубавото е, че при завършване получавате свидетелство за професионална квалификация, с която може да практикувате професията без никакви притеснения. Влез в света на Стефан.